от фламенко състав. Висенте, последен шанс. Идваш или не? Не! Добре, започва вашия брак. Хайде, тръгвай, интригантка. Момичета, булката пристигна. Хубавица! По-полека с шегите, че нощта е дълга. Чакайте! Ти какво правиш тук? Нищо, накрая се реших. Да не кажеш после, че съм скучен. Лъкни пишковец, стой си вкъщи и разваляш ми купона. Прощавайте, жена ми много се радва, че идвам, нали, пухче? Гави, благодаря ти, че дойде. Много ме трогваш. Не очаквах, че ти... Не идвам заради теб. Нито пък аз, но нали има безплатно пиене? Ей! Този фермин хайде на купона. И главчовците ли ще дойдат? Мъци, умирам. И той идва. Още по-добре ще види как се забавляваш. Да. Фиеста. Дойдохте да ме контролирате? Да, че веднага ще надигнете чашката. Точните месеци. Може да родите на стеката и да го пропусне. Кой план, бе? За който ти каза? Да. Планата. Шофьор, палете преди да са дошли още хора. Кажете ми сега. Ако Отецът, Синът и Светият Дух са едно, значи Бог е забременил темата със себе си. Самоклонирал се като вирусите. Синко, това са метафори. Радвайте се! Радвайте се. Моята къща е мандангално. Мисля, че трябва да си лягаме, защото пречи. Простете малко. И не може да го доведе, няма пари. Това е трагедията на имигрантите. Колко семейства са разбити заради границите, майко мила. Да, тъжна работа, да. Вижте, отче, вие не може ли да му помогнете с паричките си за спешни случаи? Не, епископството ще ме подгони за насърчаване на незаконна имиграция, а Каритас за присвояване на правомощие. Кажете къде сте ги скрили, ще ги взема и така само Бог ще научи. Той не е важният, ще си изпечелите място в рая. Аз наистина нямам и цент, синко. Отче, на мен може да кажете, аз съм от духовенството, баща ми беше мисионер, а майка ми пала монахиня. Господин свещеник, отпрете се на мен, отче, ще ви помогна. Дъще на служба само си намокря мусните. Не пия. Окей. Утре. Три. Гери! Спинкаш ли? Да, имах тежък ден. Какво правиш? Малко гушкейтер. Чувствам се изморен. Жалко. Сложих си от лосиона с кокосово масло, който толкова харесваш. Да тропически лека нощ. Каза ли нещо? Пред нас е един младоженец празнуващ последната си нощ в свобода. Да посрещнем с аплодисменти.
Излез от гардероба, време е! Признай, че си хомосексуален. Ама че скъпа. Малко свина, тук е забавно, нали, Вина? Леко ще я скалпираш, бе! Майче се, извадих ти окото, бая. Ударих я с катаремът. Не, момчета, спокойно, бе, аз съм от гилдията. Аз съм капитан Талан. Капитан Талан, бе. Вече? Много рано се прибираш. Так, че ужасна ергенска вечер ми устроиха. Но какво стана? Не. Имаме предостатъчно място. Не се стресирай. Голям сам. Какво ще помислят приятелите ми? Да мислят каквото искат. Какво правите? Джуниор, почукай преди да влезеш. Още никога не чукаме. Но тук се чука. Но не ме оставя да спрете да чукаме. Мама, родител, излезе от банята. Хайде, моля ви се, стига. Чукайте преди да влезете. Извинявай, не знаех, че сте се започнали. Явно наистина ще бъде сложно. Хайде, нека да продължим. Не се обиждай, скъпа, но ми мина желанието. Най-добре да заспиваме. Страхотна вечер, няма що. Теодоро ме игнорира, а за код ми взеха 20 евро. Моци, това е дискотека с класа. Да, напиването ще ми излезе скъпо. Не, ще потърся някого да черпи. Чакай да се огледам хубаво. Мамка му! Бързо! Какво става? Един приятел на Хави, ужасно противен. Кестенявичкият, който идва насам. Трябва да изчезваме. Муци, запознай ме, трябва ми гадже мост. Йоли, той е много досаден. Ще ми свърши работа. Ей, как е, Йоко Оно? Не се разсейвай, знам, че ме видя. Пуснах една песен, която обожавам и отивахме да танцуваме. Нали? Здравей, аз съм Йоли. Здравей, аз съм Габи. Как сте? Отдавна не сме се виждали. Но ние не се познаваме. Именно. Добре. Ще черпиш ли? Колкото искаш, аз съм милионер. Виж ти, казах, че глупак. Не наложи се да сменя стратегията. Номерът, че съм безпаричен, не действа. И с Гинексит. Италианската грижа за интимна хигиена с предпазващо, успокояващо и освежаващо действие. Не може. Ново, Сано Максима Бейби. И
При силно възпалено гърло вземете Стрепсилс Интензив Мети Евкалипт без захар. Има комбинирано действие с ефект до 6 часа. Лекарствени продукти без рецепта. Стрепсилс Мети Евкалипт на 6 години. И те ми правиш медицин. Че къде плащаме клешки внос, къде с гени. Ще ти дадем Редли, има 2. Киндер Къртри със собствено темпо. От Анджелини Фарма. Бабо, много е вкусно. За да избегнеш неудобните ситуации при болезнено възпалено гърло, използвай Тантум Бергер Форте спрей. Той има двойно действие срещу болката в гърлото. Облегчава болката още след първата минута и намалява възпалението. Тантум Бергер Форте спрей. Бърз и силен при болезнено. Отиваме на погребението на Оля. Може ли оставила завещание? Моля? Моля? Уя! Трейдърс. Утре вечер 20 часа. Готов ли си да влезеш в игра на флирт и изкушение? Любов в рая търси неустоими и тръски мъже и жени, които знаят как да палят искри и страсти. Тук любовта е без правила, а забавлението задължително. Запиши се на кастинг за втори сезон на Ергенът. Любов в рая на BTV BG. Ако има някой за женена сега момента. Африта! Ергенския живот за Филип приключи. Битка. Гайда! Много се вълнувам. Аз обичам България. Четвъртък, 20 часа. Искаш ли вакансия? Има роднини, при които предизвикателствата са сериозни. Нищо сериозно. По средата, всяка вечер, 19, BTV Comedy. За един гений. Мисля, че съм по-добър от другите. Кой се изложи? Вие глупак. Краят на една история. Тук не ми харесва. Не съм най-умният. Такъв загубаняк. Е началото на друга. Ако винаги си най-умният, няма да научиш нищо. Идеални 18. Леле, какъв живот. BTV Comedy.
Ама мъже и половина. Не може ли да отворим някой прозорец? Не обичам да ми е топло. Всяка вечер, 23. BTV Comedy. Може не всичко да е по картинка. Добре дошли в семейството, господин Хасълхоф. Какво? Не е лесно човек да се отърве от майка си. Чух майка. Но семейството си остава най-важно. Не завиждам и аз дори не слушам. Мислех, че е по-нисък. Клипа с баналски реклами. Финалният сезон на семейство Голдбърг. Какво правиш? Нищо, пипам се малко. Ние сме заедно. На жена ти е скучно с теб. Аз не е към лесбийството. Да. Това е наслада, маце. Какво става тук? Какво правиш, ненормалник? О, Хави! Ти защо си тук? Не, ти защо си тук? Целова, още не се е прибрала и съм малко притеснен. Дало е подена в махмурлъчки сън. Параноик така. Хави, ще ти звънна утре, нали? Габи, какво ще да кажа? Облечи се. Тук няма никаква тръпка. Ами, да, малко е странно, нали? Сякаш сме гаджета. Да. Струва ми се, че те познавам от някъде. Да сме били в една гимназия. Не. Ама, че картинка. Свещеник Негър и две рускини звучи като виц. Много вкусни кекчета. Има ли какво да ги топнат? Разбира се, искате ли кола као? Не, предпочитам Несквик. Несквик, еретик. Оставете му сутрин е настроен шеговито. Кафе. Без кофеиново късичко в голяма чаша с много мляко. Веднага. Слагам за харите по това. Бурунданга ли? Ами откъде я знаете? Наричате те гей? Вижте как ти имаш. Това е генетично. Жени се наследяват от майката, всички го знаят. Сега ще кажа на жената. Ще ти пуснат окей. 800 000 волта ще разтърсят платаки на човек. Приятел, ти на телевизор. Все още се издирва свещеник като Хелио Ривас. Предполагаем член на разбита наскоро педофилска мрежа. Дай тук, бе! Приканват се гражданите, които имат информация, да окажат съдействие. Това си текюрейзър. Не, влезе ми вирус в компютъра. Да, вирус. Отиваш в полицията. Сигурно ще те дадат награда. Момент. Имам 200 000 евро. Колко? Брой. Скрити в разпятието в църквата на Сан Сибриан. Емасон. Как може да ги оставиш там? Ще ги изядат термитите. Ако обещаеш да ребете без твои са. Мерта, няма да си дойда за обяд. Приятел. Ти известен, а? Доня, ти на някой ден ще паднете. Ако падна върху тебе, още по-добре. Един глобат по-малко. Че тук е пълно. Хайде пак. Защо гледам нагоре?
нямаш оправдание. Трябва да придружа Дафне до Лондон. Ами да остана с Валериана. Валентина, не съм ти привела парите. Ти реши какво да правиш. Не, идвам. Мамка му, колко ми е зле, няма да пия повече. Няма. До петък. Валентина, тръгваме. Къде е този идиот? Ще видиш как ще изпуснем самолет. Скъпа, частните самолети те чакат, за това плащаш. Господина Мадок. Най-после, деца. Баща ви е тук. О, какъв вид. Някой се е повлякал с нощи. Да, имам страшен мъкмурлук, но все едно тук съм. Изпълнявам стерикно бащинските си задължения. Стерикно. Да вървим, моля те, защото ме присяда. Да, лесбитата, заминавайте, аз ще се погрижа. Амадор! Ужас, килимът. Мило, повдигна ми се, сякаш ти не повръщаш след всяко излизане. Валентина, моля ви. Веднага, госпожо. Да вървим, защото съм отвратена, ще летим. Да, после ще се погрижа за децата, хайде. Забавлявайте се, мръсници. На сутринта не ми е толкова забавен. Представи си го всеки ден. Татко, това е жалка гледка. Карлота, аз нощи ми сипаха нещо в чашата. Мисля, че са ми сложили дрога. Защо не останем тук? Тази къща е по-яка. Кокочо, къщата не е наша. Но е на гаджето на мама, все едно, че е на семейството. Хайде и той. Трябва да се пазят благата на ближния. Виж ти. Каква? Тиндър ли си? Не, дори не съм какво е това. Добре, хайде, може да си изкъпете басейна, докато се установя. Аз имам бански. Потърсих чекмеджетата, сигурно там не има. Не трябваше ли да пазим благата на ближния? Кокорчо, хитрите дечица, никой не ги харесва. Всички в басейна, че дойдохте съвсем пели от Швейцария. Валериана, госпожата каза да прекараме деня тук и да се чувстваме у дома си. Това каза. Отлично, господине. Да ви направя ли чай? Не, стига вече коктейли, благодаря. Опа, супер е тая, Мария. Как е, Мацуранке? Вижте, право към въпроса. Ще те скъсам. Ела у нас на улица Аламо 27. Лъскавата къща на ъгъла. Мацка ли ще си доведеш? Карлото, не любопитствай. Направи няколко дължини, че